May pause there. We have two solutions. Now, push to power to come if it's anything. Честь, глава. От парист. От десет истих. Най-после заекуете в Господа и в силата на Неговото могущество. Облечете се Божието все оръжие, за да можете да устоите срещу хитростите на дявола. Защото нашата борба не е срещу кръв и плът, но срещу началства, срещу власти, срещу всецеските управители на тая тъмнота, срещу духовните сили на нечестието в небесните места. Затова вземете си Божието все оръжие, за да може да противостоите в злия ден. И като надвиете на всичко, да устоите. Стойте припасани с истината през кръста и облечени в правдата за пролен наградник и с нозете си обути с готовност, че с благовестието на мира. А освен всичко това, вземете си вярата за щит, с който ще можете да устоите всичките огни и стрели на нечестивие. Вземете също за шлем спасението и мечът на духа, който е Божието слово. Мъжете се в духа на всяко време, с всяка молитва и молба, бидейки бодри в това си неуморно постоянство и молитви за всичките свети и за мене, за да ми се даде израз, да отворя устата си, за да оповестя дързостно тайната на благовестието, за което съм посланник в окови, да говоря за него в дързостно, както причина да се говорим. Амин. Баща Небесен, сърцето сме ти благодарни, че имаме тази възможност да се съберем в Твоето име, да се получаваме от Твоето Слово, да изкажем нашите надежди, нашата благодарност за всичката Твоя благост, милост, за Твоето непрестанно. Благодарим Ти за Господ Исус Христос, Твоя възжубен Сим, който умре заради нас на Голготският кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъпи, а възкръст за нашето оправдание. Възнесе слава и църводовестие. Благодарим Ти за Словото, което си ни дал, да се получаваме от Него. Молим, Отче Благи, разкривай ни Словото със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш, и да го вържим в нашия живот. Молим да се да благослови всеки един от нас. Ние би дошли със своите болки, със своите немощи, със своите проблеми, но идваме пред Твоя благодатен престол. Ти казваш Словото си, престол на многообразната Твоя благодат и Твоя истина. И ни Ти благодарим. И Ти се молим в името на Твоя възлюбен Син, да очистиш нашите сърца и наши души от всяка неправда, всяка нечета, от всичко това, което пречи за пълната изява на Твоята благост, на Твоята милост. Молим се да благослови всеки един от нас по-отделно. Ти знаеш проблемите на всеки един от нас. При Тебе е всичко открито, но и уповаваме на Твоята милост, на Твоята благост, на Твоята всемирна благодат. И Ти се молим да благослови всеки един от нас според Твоята милост. Ти знаеш проблемите на всеки един от нас. При Тебе е всичко открито. Но и сме застанали в името на Твоя възлюбен Син. А Той не казва, ако искате нещо в
в моето, ще ви бъде. Ние вераме в Твоето Слово, ние уповаваме на Твоето обещание. Ние сме сигурни за Твоята дейност в този свят. Ти си вселюбилен баща, обичаш истината, мразиш неправда и грехът. И ти се молим да очисти сърцата ни от всичко това, което възпрепятства пълната изява на Твоята благодат. Моля се да ни благословиш. Ти знаеш проблемите, болестите на всеки един от нас. И ти се молим чрез Святия Дух да примириш всеки един от нас, да усетим нежния полъх на Твоята набащена любов, на Твоята милост, на Твоята благодат. Ти знаеш полките. И ти се молим от темето на главата до краката ни, че си да примириш, че силата на духа си и всичко това, което вреди в нашите тела, да бъде съвършено, унищожено, премахнато и възстановено според Твоя благост, според Твоя милост. Ние желаем да възвеличим името на Твоя любим между нашия народ. Извадей се, молим, действа с духа си между народа, да осъзнаем своето греховно състояние и да се обърнем към Те, да призовем Твоята благост, Твоята милост. Всичко това молим в името на Господ Исус, Твоя възлюбен Син. Иди се молим, че силата Духа да действа, да очистиш греховете ни, да простиш престъпленията, да възстановиш телата ни, да извършиш чудното дело на Твоето спасение и на Твоето благо, на Твоето велико изцеление, чрез раните на Твоя възлюбезин. И сега те се молим да примиш от глава на глава, от сърце на сърце. Изцелявай болките на главите ни, изцелявай сърцата ни, изцелявай, възстановявай нашето дишане, дробовете ни, телата ни, краката ни, всичко това, което увредено, моля си, ти да го изцелиш, да го приматиш, да го възстановиш според Твоята благодат. Моля се, не че сме доста, заради Господ Исус, комуто да бъде слава во веки. Амин. Седнете. Амин. Както виждате, Господ Павел иска да се молим за Него. Десет се води битка за спешаване на човешките души и битка за умъртяване на тези души. Битката, както знаете, се води на няколко нива. Първото ниво е небесно. Там ние не участваме. Там Бог действа. Както видиме, апостол Павел говори за неща, които са съвършено различни от нашите виждания. Той каза, че чрез света е създаден, има иерархия, има степени на действие. Господство, престоли, власти, сили, начальства, ангели, херовими и серафими, всички това са степени в служение на небесния свят. Но същите степени е имало в небеса. Те са отпаднали тук. И битката се води ниво горе. Господ води тази битка. Космическа битка. Ние не можем да участваме. Господ воюва. Против кого? Ето проблемът на много християни и на много човеци, които не вярват. Има зло в този свят. Но това зло е личност, от личност. То не е като основен проблем. Но има ми къде зло и има не. Ама злото го смята, че съществува от века, както е доброто същество, така и злото. Но злото е свързано с личност. И тази личност Бог ни открива
в своята основа. А проблемът е, че ние не вярваме в Словото. Че той не говори истината. Ама вика, тук Бог говори, казва, че е преносно. Ами Бог казва, че говори преносно. Бог казва, че говори за едно, а ти трябва да разбираш друго. Ма той ти го претубля. А ти смяташ, че не. Абе не е така. Това е приказка, която Бог не е приказка. Та личност е, която се съпротивлява на Господ Исус, на Бога Отца. Коя е тази личност? Синът на зората, деница, сатана, дявол. Та личност, която се противи на Бога. Която не приема неговият ред, неговото ръководство в този свят. Кога става този проблем? Наричайте ли Божието? В посланието към евреите. Още първа глава. Апостол казва, когато въвежда първородният в вселената, какво казва? Поклонете се на него всички свети. Тук възниква проблемът. Тук е интригата в този. Дините Божие творение, херовим, осеняващ. Това значи, че над Божият престол. Той е при него. И се тук, това е мое виждане, но е въз основа на Божието слово. Ако можете, опровергавай. Той се смята изместен. До сега първо творение на Бога изявява неговата воля, а сега вика се става на второ място, да го измества. Казва да се поклони на Божия син. И той отказва. Не, това не е възможно. Това не е Божия ред. Може ли така да бъде изместени хората? Неговото честолюбие се засега. Това е гордост. Ами аз до сега бях твър, сега защо ще бъда втор? Някой си явява се, който бил по-добър от мен, по-преди мен. Ами това не е Божия пророк, това не е едно. И тук започва интригата. И сега човекът е създаден по Божия образ. Той не е ангел. Има една песен детска, отдаста на ангел, ангелски певец. Но няма да станеш ангел. Ти си над ангелите. Ти си Божи образ. И всичко трябва да бъде покорено на теб. На него, на човекът, преворен целият видим свят. Това е неговата власт. Това му даде притворение. И сега, ето интригата. И как ще поправя този човек целият видим свят, като аз съм изместен? Това не. Какво да правим? Ами трябва да вмъкнем човека. И той да се съпротиви на Бога. И тогава аз чрез него ще управлявам този свят. Ето грехът. Ето. Човекът няма да се покорява на Божието слово. И като няма да се покорява, ние ще бъдем против Бога. Ще бъдем съюз в него. Онова, което Бог е дал на човек, то ще бъде и мое. И точно това става. Затова някой христиан, този власт, този видим свят е покоен на сатана. Не е верно. Бог не мога да покоя. Той е покоен на мен и на теб. Чрез Божието слово. Овладей над целия свят. Това е владей. Владей над света. Владей на всичко, което е създадено. Ама аз съм съюзявам с дявола. Обръщам гръб на Бога. Защо път той да владее чрез мен, като Бога да си владее всичко? И ето интригът. Сатана въвежда с измама човека да се съпротиви на Божието Слово.
И от тогава човека не вярва в Божието Слово. Това е измамата. Ама истина ли рече Бог? Като четене Словото, какво ли си тази мисъл? Ама истина ли казва Бог това? Е това. Истина ли? Бог казва, че говори истината. А щом не вярваш истината, ти не вярваш Бога. Коя е истина? Христос. Значи всичко това, което казва Христос, е истина. А той каза, че има дявол в този свят. И всички невярващи, които твърдят Бога, са Негови деца. Така казва Сол, така казва Христос. Вие сте от баща дявола и желаете да вършите походите на баща си. Той си беше открай човек убит и не остави си. Когато говори лъжа, от своята говори, защото е лъжец и на лъжата Божия. И всеки един не вярваш, който отхвърля Бога, е чадо на дявола. Той е лъжец, не му вярвайте, каквото и да ви каже. Затова много вярваш, се оплаква. Той ми излъга, не те излъга. Ти си му повярвал. А той говори лъжа. А ти си повярвал тази лъжа. Ето битката. Кого вярваш? Кому вярваш? На този, когото вярваш, на него служиш. И битката си за на нашето ниво. Ние се борим в този свят. Ние оставаме истината. Ние си дадваме за Господ Исус Христос. Ние си дадваме, че Бог е сътворил този свят. Ние си дадваме, че Бог е спасил човека от греха. Човекът не вярва. Защо? Защото не вярва Словото. И в нашето ниво ние се борим в този свят. И затова молете се за светиите. Това казва Христос. Апостол, молете те за нас, защо ти си присел на този свят. Всичко се съпроживя против това, което ти вършиш. Преди години аз обикарах се по църквите, проповядвах, уреждах съжителни събрания. Започвам сряда, четвъртък, петък, събота и неделя. Всека вечер и в един сутрин и вечер. Следващия седмица замена в друга, друго село. И там се съобщава. Е, отивам в Каменна река. И църквата съобщава. От сряда има съжителни събрания. И знаете ли какво става? Същия ден в училището учителите съобщават на децата. Вечерта ще има родителство, учителска среща. Родители да дойдат на среща, а не в среща. И аз отивам. И летят се събрани. И започвам служението. Започвам. И в това време, след това ми казват, че идват учители, защото родители ги няма в училището. И те идват, защо ги няма? И пристигат в църква. И слушат. Аз проповядвам по това за султана на земята. И приведох пример. Какво е нейният химически състав. И след това бъртевка. Един от точите. Яви, като е взял и химия. И сяда да слуша. Те не се връщат. И другите учители пристигат. В същото време Сатана иска да отслуги тези, които искат да слушат. Как ще действа? Това е проблемът. Провеждам такова събрание в Априлци. И на втория ден знаеш какво ми да. Вика, обадиха се, те са от
общината, обадеха се от Министерски съвет, че те търсят Цвинтяпър. И аз веднага правил съм Министерски. Това комитета за религиозен. Това е към Министерски съвет. И тогава те ми, какво ще правим? Ми към продължаваме събирането. Ако са потребват на Министерски, те и към щодата да ме вземат. И си продължава. Ето битка. Как ще реагираш? Въоръжен ли си да оставаш в тези нападения на нашата? Сега, защо е брат? Ако взе го кръв, дяволът пречи. Той не може да го... Но може да въздейства върху нашия дружина. Аз съм подвижда болница. И нека те си чуят как живе. И живе. Аз имам какво. Сега ще ви изборя да знаете какво значи Божията благодат. Аз съм живо свидетел за тази Божия благодат. Аз съм с застойна сърдечна съдова недостатъчност. Това е първо. След това кардиална астма. След това артериална хипертония. След това екстрасистоли на двете камери. След това излив на двете плеври. И след това отток на гледените. И всичко това е епикризата. И при изследване на кръвните с лекарката, тя беше миналата събота тук. Нормално кръвно. Кръвно. Нормално. Всичко в норма. И как става? И не знам. Но става. И това е битката. Да оставим в тази битка. Сатана иска по всякакъв начин да уврежда Божията чета, да им пречи. Сатана иска по всякакъв начин да те унищожи. Светът е мразен. Не му вярвай. Но уповай на Господ Исус Христос. Какво ни казва? Аз съм с вас. При всички дни до свършка на века. Христос е с нас. Не се моли Христос да бъде с теб. Той е с теб. Уповавай на Него. Слушах, четох за едно изказване по времето на Авраам Линкълн. Един негов генерал казва, господин президент, Господ е с нас. А Линкълн му казва, въпросът е, ние да сме с Господ, Той е с нас. Ние да сме с Господа. Той винаги с нас. Когато се бориш, Господ да бъде с тебе, ти не вярваш Словото. Ето проблема. Ами защо? Ами Христос е казал, аз съм с вас през всички дни. Защо ще да бъде с теб? Проблема е ти да си с Него. Как ще си с теб? Като не съгрешаваш. Да. Какво прави обещание на Тимотей апостол? Пази себе си чист, не участвай в чужди грехове. Пази себе си чист. Това е което Бог иска, да пази себе си чисти от този грех. И тогава ще бъдем с нас. Защо? Ами Святия Дух живее в нас. Ако не вярваш това, значи не си християнин. Защото Христос ви е казал, ще дойдем, ще направим обиталище у вас. Ими той е в нас, обитава в нас. Защо искаш да дойдем, като не дошел? Ти го слушай, ти върши това, което той казва. Останалото е работа на Святия. Той си върши работа по-добре от нас. Не му давайте нареждане какво да прави. Той го прави по-добре от нас. Но вярвайте в това, което той казва. И така, Бог да ни благослови. Ние участваме в тази битка. Ние сме въоръжени със силата на Духа. Той ни използва. Какво иска Бог?
да възстанови, да възвърне всичко онова, което делът е привел чрез греха. Е тая битката. Ние участваме в тази битка. Ние сме въоръжени със силата Духа. И Той очаква да му бъде верни. Бог да ни благослови. Амин.